И здравейте на всички от VVOX, аз съм Наско 98 и това е втори епизод от Random Survival, опа сори, тук при мен е Ноч. AKA Jesse, AKA Domenda. Да. Така, ти постоянно сменяш никоите, така че си кажи сам. Аз съм със същия регистр, така че. Добре, чайте, изключа малко глупости, че само нещо ми лаги. Да, а до това време аз ще почна. Нещо ми лаги. Здравейте, VVOX. Аз съм Джеси от регистрацията Domain и да. И тук оцелявам с нас, където се фрамвам с Survival, това че става ни клип. Така, тук се опече доста айран. И сега ще тим при дънджена, който намерях, докато се обикалях. Ще взема малко кол. Хубаво. Имаш ли крафтинг в себе си? Да, един момент ще имам. Хубаво, аз се направя на... един меч, а така. Аре, две. Чакай, взимам три айра. А, да и... Не, първо ще направя покрива, но... ще събера малко дърво. Що ми хрумна на идея. Аз тук ще сейф на waypoint. Ху. Аз съм сейф обаче. Е, аз... първи път. Давай. Окей. Дек... Дек си. Служих. Взех си 4. Ще изчакам още малко. Ти къде си? Ми е така обирам малко дърво, защото ще ми трябва така. Да направя само покрива и отиваме. Добре, аз ще събера малко дърво. Не, ди, аз събрах. Не, едно дърво, защото го беше казвали, само едно беше взел и... Но не седи така, че е грозно. Тук... Не обичам да е грозно. Ома фък, гъбе! Ела да легнем. Идвам. Ела да легнем, че... Тук не знаеш, че от 1-3-1 вече шибаня те дървета. Смола се слагат наобратно. И това адски ме дразни. Този джеб се... Джеб... О, как се качат тука, бе! Джеб прецака и гад. И баси мамата. Така. Да взема забилото дърво. Стига, бе! Ти спрати шак с мене. Как да го сложа? Как да го сложа? С простотия, бе. А, така. Хоп. Аз се моля си направя броня от лидър за всички. Не, лидера ми трябва за книги. А, книги, верно, да. Окей. Значи ще съберем айран и ще направим една айран. Добре. Ама дървото май няма ми стигне. Отивам. Отивай за дърво. Ще няма ми стигне. Да, ще. Мой идоле. Човек, един знаеш кой ми пише в съобщенията? Пише ми, нали аз базикам и викам, здравейте мои млади падалани. Един ми пише, Доги не казва падлани, Доги казва паравани. Кой бе, Симеон, едно, нали? Де го знам, е някакъв там. И ми пиши... Бах ти изрода. Кой ми пиши, Доги казва мои млади паравани. Като вземеш дърво с телепортни при мен. Добре, събирам преза и... Не, обикновено не трябва. Окей, аз събрах малко бърза. Колко имаш? Спирам с малко. Абе, аре телепортвай са колко ти имаш там. И пак почвам. Така. Е са се телепортвам. Да видим. Аз имам 10, не. Дуда, хайде да отдале. Имам един стък. Дин. Диндириндиндин. Не мога да се телепортна. Диндириндиндин. Дин. Хей. Дин. С 30. Дин. Аз му снимам с 60, ама съм си ги намалил нарочно. Аре, ла, бе. Не, защо не ми каза да го преработвам, да не го преработвам дървото, бе. Бахчуна.
Бахте у нея деце. Има крава да убия ли? Не. Не ми трябва. Точно сега, когато не искам да ми пишат, ми пишат, а точно когато искам да ми пишат, не ми пишат. Ега ти простотията в този живот, бате. Да? Колко ти трябва горе долу? 10. Не. 12. Добре, 13-14. Ще пишете кравата за литър. Давай, всички ми пишат. Аре бе. Аре бе, че трябваше да бъдем дънджена, ама ти се бавиш там половин час. Къде си там долу, бе? Ник мили беше. Да. Ти дар... Ба, трябва да телепортна. Ох, дразни. Чек, много ме дразниш. Пишат тупа, Някакво, забравете за това. Не, аз няма да снимам този епизод, не искам. Не! Кой е? Ночи да умреш в колбата за... чек. Спокойно, аз ще го правя. Аз го правя вече. И да, къщурката ми е готова. Само стъклата, ама чайте, сега ще слова само се пекат. Едни стъкла и отиваме. Само да оставя айрона. Аз ще оставя дърво и канет и към зимата. Така. Снимаме храна. Така и... сега санд. Малко му нямам санд. Малко му отивам за санд. Аз. Аз ще ходя тука. Давай, Iron Man. Аз мисля да не снимам на Майнкрафт, не докато не ми умръзне малко. Сериозно. Стига на мен, не ми трябва. Добре. Аз събрах 30, толкова се стигат и докато сме в мината, то ще се пече. Айде да ходим. О, ес, най-накрая дигнаха ми са фреймовите до 60, защото му мръзна да ми лаги. Аре, идвай, сега. Дънджена. Ама го правя толкова. Ева. Идвам. Така, тука. Колко засилил съм се. Да, ние правихме проходче до дънджо. Ето го. И малко разместихме нещата, защото е гзе. Ето тук имаше кокола, така. Не е много интересно, нещо. Така, сега бъде. Абе, човек, ти къде си оставяш нещата, не ти къде да ги оставяш чиста за гости, ти ги слагаш в моя чест. Не, не слагам тия неща, които ги взех от твоя чест. Оставям там. Ей сега, например, къбъл стол на Айрона, го слагаш честа за гости. Добре, стига, толкова с не ми трябва повече. Чакай, аз ще обърна целия. Така и... ел тука. Аз съм максималист. Айрон ли на мен? Не. Имам идея откъде я почне мината. Абе, Ники... Ник ми... Ти откъде измисли това за рандом сървайл? Откъде се сети? Дойде ми на ума. Мислиш, че си го взел от стоя. Откридил. Не. Ви казвам сега. Айде сам мен! Къде купаш ме? Абе, събирам тъп мостол. Кво събираш тъп стол, ме? Мостол, тъп мостол. Аре, дай. Кога ми се изхъби кирката, ле? Ти знаеш колко бързо копаш, ти си някакъв гигант и прото. Е, че знам го това, ма. Аре, бе, сега трябва да си правя някакви шивани стоун кирки. А тако си взех само една айран кирка. Айран, поза мен. Yes! Да, за мене. Айран! Мани са! Спри! На две сърца и половина съм. Чупи ми се кирката, бе, човек. Абе, на две сърца и половина... Човек, бях на две сърца и половина. Ще ме заколиш. О, на друго местенце има още айран, точно до него. Ти колко ти не си го взял тук? Да. Ето, ще ти помогна, обаче няма да го взявам. Добре, айде. Чай сега. Тук да затъпим. Оба. Айде. Айде. Чакай, аз не мога се освестил. О! Мина, яко. Кова мина? Мина.
Абе, не дей, бе, човек. Не дей, няма смисъл. Не дей, бе. Абе, края. Ако няма лава, няма смисъл. Да, ти... Че се? Тук има. О, ела да видиш. Ник ми е, ела да видиш. Кой има, бе? Лава е. Аз ще си хапна малко смисъл. Ти луд ли си, бе? Кой е? Бе, как може да скочиш? Ох, как я. Ей това е! Ей това е! Не ми върви винаги! Ей това е вече! Сигурно, защото си живе една студента. Редстоун, айрон, Аз си брах айрон. Даймонд, Да, бе. Не, чекам се. Няма никакъв диамант. Оу, кабостон, бе. Намери такова колко. Толкова намерен диамант ще бъде, яко бе. Втори епизод. Уау. Вау, Димитров, не един Димитров, едно ако го знаеш, е намирал в първи. Да, бе, знам от Димитров, що той обаче не снима нещо. Знам. Било му горещо да снима. Да. То, само това, само това ме снима, само това ме е такова смисъл. Това ме развлича в това горещо време да снимам. имаме много колко... Значи 35 колко супер. Имаме чест. Мостол и айрон. Аз ще направя кирпич. А, телепорни са при мен, служи крафтинга. А, кирката не свърш. Свършва. Идва. Не, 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 не! Аз ще какво? Чакай. Не, ти съм точно под... Ама тук има кол. Аре, телепортвай се. Аз обрах кол, колкото си искаш. Аре, дай, телепортвай се. Викми. А така, сега слагай крафтинга. Ето ти. А, виж се. Добре. Имам кофта. Ей, от дънжена нещата ти ли ги взели, човек? Да. Може ли кофта? А, да! Ще там има айро. Аз обичам айро. Нямаме вода. Няма тук, ще сега. Чек, седих са. Служи крафтинга да направим още една кофа. Ето ти. Да изпечем 100 неща, славата. Дай ми другата кофа. Ей, да, това между другото, знаеш ли колко такова? Чакай, сега ще взема. Аз взема лава. Аз взех лава. Добре, аз трябва, сега ще взема вода. Не мога да взема вода. Лавата, човек, прилича на повръщано кътя в кофата. Не е ли тъй сега? Не съм забелязал. Да сложи ли печка? Уу, аз съм сърфист! Yeah, baby! Yeah! Слагам печка. Слагам кола. Айрон и малко. Охо! Тъй. Ти за какво сложи кол, бе? Да. Добре. Аз сложих лава, така че. Сега да бродим и с тъпотиите. За мен този айрон, за мен. Не знаеш, айрон не за мен. В смисъл, що ли сте гости? Да направиш неизвестните малко известни. Точно така. Зато и правят аспорица. Да се накефят. И много хора се заребят да правят геймплей. Що си? Хич не ви за известност. Хич не ви за известност. На мен спочто от ми е. Верно ли ти за известност? А? Верно ли ти не си за известност? Не. Аз известно нямам много гледане. Това го правят само комплексари. А? Това го правят с известността, само комплексарите. Аз сега ще направя по още две айрон кишки, какво ще кажа. Направя ли или да направя? Направих айрон. Аз така си копам нещо като мина. Окей, още айрон кишки имаме, така ще ги оставяме ли тия чудеса? Аз имам само уърбенча, защото той ще трябва и нямам друго дърво. Ето ти айрон кирка. Ник. Ми. Чекай, аз така да направя малко още торчо, е. Вау! Ха! Левай! Креатив! Не, бе, тук една ако умра, тук ще ми вземеш айрон. Да, взех ти ги всичките. Те и сега кой имаше? Ети, туй, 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 туй,
Туй, туй, туй, туй, туй. И туй, че стига. Колостов, стига е, да посам за колостов и да не, нали си за всички. Чай малко, чай да минувам тука, че има лава, о, бедрок, yes, motherfucker. Аз ще копаме лава. Чакай, че тука има лава, трябва да копаме, е, от сам, аз ще тръгна да копам. Ще копаме на 8 ниво за такова, за дарни. Ами аз съм на пето. Аз съм полза. Полза ще го убера. Аз не обичам да оставям руди. Всичките ги убирам, не знам защо. Ти майче ми взе лейбъла, нали? Кво съм ти взел? Лейбъла. Да. То беше само две. Три беше, на който е. Една, аз съм... Като умреш, аз съм 17 левъл. Е, бро. Водещия. Над мен има лава. А, защо ми взе втората айран кирка? Имаш три в момента. Оу! Съжалявам. Нищо бе, спокойно. Аз съм... Аааа! Кирки бе. Кво? Мираш ли? Не, видях лава и откачих. Като изпища да казах какво това е. Аре бе, от всякъде лава. Не, при мен няма чу. Много мрази от всякъде да, ми, да, има, да има лава. При мене няма диаманти, няма диаманти и торчовете си ми взел. Нищо аз си направя. От сега обявявам нещо. Вече в тази поредица, който намери диаманти, ще участва в поредицата два пъти. Добре, дай ми това, дай ми торчове, плиз, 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 плиз. На. И ако намериш диаманти, ще участваш два пъти, ама не в следващия епизод, просто два пъти. Някой път. Ага. Ето споредица, няма да е кратка. Айде, след като свърши някой от твоите поредици на Майнкрафт, да почнем, примерно аз ти Роналдо и Елиминейт. Добър за бабата, аре! Айде. Аре, ама... Аз съм на вид. Ама... Аз съм на вид. Ама не знаем за Роналдо... Той ще иска. Той е на вид. Правим им рекламация сега на всички, така малко ще им се дигнат гледаемостта. Аре, и вас си простотията, ле. А чек има един стайл плей, но ма кефе. Да, той е голям пич. Знам. Кридел... Плей. Да. Кридел го рекламираше. Има 200 гледания. Е, Кридел, защо да го рекламира? То не е само заради това, би без ти си имаш 100 гледания, що снимаш с тях? А, да убирам ли още кол, защото имам вече един стак. А, не знам. Има кол, ще го убереш, ако искаш да събирам. Да, имам. Айрон, взимаме. Там да няма лава. Познай какво намерих. Диаманти. Не, нищо не съм намерил. Е, веднъж нещо по-необичайно. Защото всички казват, познай какво намерих, ако са намерили диаманти. Аз казвам, че не съм намерил. О, пресрещнах твоя път. Заради гравел. Нали знаеш, че съм любител на гравел и... Верно ли, бе? Това не съм забелязал. Да. Дай пан! Да. Не давай таба, порни се. Кое? Порни се диаманти. Добре, чакай. Ник ми нот... О, браво! Ти ще участваш в два епизода! Сега да го убера, виж даже колко е много. Ирето! Яко! Може ли да направя на... Колко имаш? Колко тя... Ето ти три. Не бе, дай ми ги всичките. Те е моите поредци все пак. Бе, може ли три за кирка? Не, ето ти. Yes! Не, аз си направя... Аз съм си ги отделя правилно, значи. Три за кирка... Две за енчантинг, един за лопата. Да, ако намеря още диаманти, ще участвам и напред. Да, ще участвам за 4 епизода. Ако намеря още, нали? Да. Съм велик. Велик си. Да, бе, велик. Този епизод ще се казва къща плюс дънджън плюс диаманти. А ти как го намериш другото дънджъна? Обикалях си, беше ми скучно. О, хай се махам от към.
Е, аз ще попавиш малко, защото не си копа. Окей, аз се качвам горе. Окей. Само дето, докато намеря пътя, чай сега. Ако той е дънчене, ще намеря много лесно пътя. Да, той е дънчене. Знаеш как ми лаги сега? Не, въобще не знам как ти лаги. Защо ме питаш? Е, не от тебе. Чай сега. Абе, компа ме 4 гигабайта грамка. Шут ми не бе. Аре бе! О май гад, айран, имало е айран от мене и аз се чуя, що не мога да се кача. А знаеш ли, че оставих в печката айран? И що айран ще го се добра? Ху. Ох, Мария, тук има на 200 лава, съмнява се за диаманти. А тук, така. Как намери диаманти, мазничко и гадничко? Ха? А, лава, добреш, лаво. Не си важен, ти важен са диамантите. Аз много скепа на диамантите, защото дава да експи. Ааа, стига бе, лава, пак ли? Жудо си чета. Еми, чето в едно 3 по 6 всяка рода дава диамант, дава експи без Iron Gold. Освен като ги изпечеш. То всичко дава като ги изпечеш. Да, ба всякото. Това е предимството на Майнкрафт. Пред Терария. Терария, тъпо. Само като тъпо ще две. Чакайте, пичове, че на креатив съм, защото всяка да имаш лава. Че, омага. Така сега, една сам е дънжена. Значи насам ще тръгна и да го намеря. В смисъл, аз се воя по турчвате. Аз си обирам редстоун. Ей, тука трябва да е дънжена. Така? Ей, тука точно над това. А ти как ги търпиш да ги конвертираш в HD качество и то на всичкото отгоре е 1080? Еми, защото аз съм навънка, бе, човек. Кво да, аз съм навънка, обаче не мога би стърпа. Аз като седа по един час на мен не ми го зарежа. О, мага. Ще ми скирката. Е, не знам, аз спявам какво. И ми стават, само дет ми стават по 500-600 мегабайта, ама пак ми се качват бързо. Ама аз нямам с много големи фреймове. За това. Ето го дънджена и аз намерям го. Сега откъм много лесно ще се измъкна. Аз имам 28 айрон. Много ирония имаш. Да. Така и явно ще успея да се измъкна от тук без никакъв чит. Аре бе! Как падна? Аз на гей мода. Да. Аре, стига бе, няма ли още някой дима? What the shit? Оф, вали дъжд, ще поспра. Човек, има някои хора, дето само развалят поредици. Като ги включиш, че те почват да развалят всичко. Смисъл? Аз правих като низ. Мисля го запичам, а той като почнахме да прави не и той почна да се читва да така направо развали цялата поредица. Окей, сега прибрах се, сега се определя диаманти, така, 3, 2, 1. Тук само това, само се печи айран. А тук... Хора, ако майчина ще бъде съгласен с това, не се записвайте по този клип. Да, не се записвайте по този клип, защото просто тези хора, които са записали в миналия клип, да не се записат в този, защото губят шанса си да участват. Защото така ще скучва, няма да... И смисъл, коментарите ще са само запис и това е глупо. Така, аз ставам всички какво основа, често за гости, въобще не ми трябва. Колко какво основа имаш? Стига бе, един диамант не няма тук, аз намерих диамант само веднъж. Вау, то пък сякаш е малко и то във втори епизод. Малко е. Вау. Аз на Tekkit намерих 22 диаманта на веднъж. Как играеш Tekkit, бе? Ще го дам. Е, сега ще пратя. Ще направя един туториал, защото ти веста нямам друго какво да правя. Добре, и ми го пращаш веднага! Да, аз ще го качу веднага, даже в HD качвам специално за теб. Добре. Ха-ха-ха.
Знаеш ли на какъв якър вин бях попаднал? Просто толкова много неща имаш в него. Къде, кога и защо? Сам тук ако пропадна в някаква лава, ще се гръмна просто. И точно пред мене съм чупил диаманти и пропадна в някаква лава. Е така, и отвънка, е така ще го направя. Е така, много кивка, е така ще. Е така. Къщата човек е перфектно яка. Супер. Много ми се прави на рандом. Защото къщичката много ми скив, как са на... Ето не само заради къщичката, защото със всеки е различно, а не с един и същи човек. Да, аз ска... Е така, на какво друго ще снимаш? А може би на нищо. Окей. Okay. Така, диамантената ми кирка е готова. Човек, сега... в следващите епизоди трябва да отида до той... До ни място славата, да взема вода и да направя обсидиан да го взема с кирката. Искаш мога да го свърша сега? Не, няма смисъл. Да се изпече това до това време. Нямам такова, нямам пръчки. Защо ми взе пръчките? Бях се запасил. Може ли да си чийтна две пръчки? Да. Добре, мърси. Така. Не се съжалявам, но гърлото ми се базика с мене. Не, стига това, лига, ще ме гадно вече. Ще изпека ябълката. Да, бе. Имам 49 лета. Не, да. Може... Не, ще се направя само... Една... Не, бе, аз имам много айрон. Направи си такова, ще бъдам с айрон, с айрон се прави. Недей се ли това? Да, забравя как се прави. Много гаден апдейт с това с кожата. Преди като си намерих толкова много кожа, си правих по две броня, защото те бързо се хаватия. Не, аз се направих една малка броня с това лезер. Защото криперите, знаеш, кои са... Предполагам, че знаеш колко са трудни. Вече. Да, знам. Колко трудни вече станаха. Да. Какво да чакам, като може още сега да се направя диамантената лопата? Следващия епизод някой друг ще намери диаманти. Трябва да направите... Аз сега в следващия епизод ще правим ферма. Да, бе, точно аз ще да ви кажа. Между другото съм запасен, ще... Така... По начина на знака, аз го видях. Той се елиминейтед ми оказа наешка, взимаш една кофа с вода, които трябват сидове. Взимаш една кофа с вода, разсипваше и падат сидове. Голд намерих. А, да, вземи го, да съем. Моя му трябва за нещо. Добре, съемко. Златна ябълка. What the fuck? Златната ябълка се прави с голд нуги, едната, другата с блокчето от голд. Да, и каква му е разликата? Ами, наши какъв такова? На мен е на Adventure мапа ми сложих другата и едното наши какъв такова, какви полшенки ти дава, като си я направиш. Това направо те степва от всякъде. Супер, а въобще не ти взима никакъв демидж лавата за известно време. Те не. Басен. Да. За 2-3 минути. Не 2-3 минути. Една минута и нещо някакви секунди да. Па чупиш, бе? Тук за един сидове. Окей. 20... Не. Значи 5 по 5... Е 25, значи още 4 ми трябват, вече още 3. Още 2. Няма никакви диаманти. Още 2. Аре качвай са. Ей се скажа. Чук кирката. Тя е много малко. Така, готово събрах точно и фермата ми ще бъде 5 на 5 някак се образува. Ами ще правиш? Кво? Дали ще правиш? Не. Просто съм готов. Между другото и тук трябва малко да поизравнявам, че погледнете от всякъде има някакви пещери, глупости, много дразни.
Що не ги закрием, бе? Трябва много дърт и не е толкова лесно. Да, знам, че не е лесно. Ма сега като взема дърта от тук от разчистването. Аз имам 36 модул гърлощи. О, дърт, приятелю! Стига, бе! Точно ми се щупи това. Добре, ари телепортваш се. Не бе, лопата там. Добре, ари телепортваш, само се взема бързо. Така, събрах много. И човек, взел си ми и това. Има нищо. Аз се взех почти всичко. Е, зато им разя. Е, зато им разя да взем нещата на някой друг. Или някой да вземи моите. Паче, после може да се разберем. Само си взема лървенче. Така, тук едната пещера я закрих, сега тук да я закрия. Е, за после сложи гашки, бе, трябваше, е, извинявай, трябваше сложиш цървули. Не, цървулите ме дразнят. Цървулите са много яки, аз винаги си правя цървули. Сега ще си направим и цървули. Не от ни там. От! Айран! Ще изчакаме да се изпече. Имам доста кол. Ще оставя моите неща в честа за гости, нали? Да, абсолютно всичко. Я, ела да видиш, ела да видиш от извън къщата как яко изглежда. Ела. Скейт, от къста клиентата. Само не ми бари голдо, дето е. Добре, аз само рудите ще ги вместя. Имам си голд, който... Ето ти и айран. С къде го сложа айрано ти? Ами тука. Не бе, другия. Ага. Та е за руди. Диамантите! И с си с които си осигурих участие в следващия епизод. Yeah. Не, аре бе, ти нямаш някое... нещо интересно тук да сложиш освен коблстоун. Айран. Много айран. Така ще направя една броня за следващите хора, които ще участват след мен. Ох, мале! Всичко ме стърби. Всичко маса. Ето ти много колти събрах. Айде слагай. Кофта с лава да я оставя ли тук? Да. Тука. Ето ти още айран. Чакай да го слушам да се пече. Ето. Тук ще приберем това. Workbench и това, и това, и това, и това. Аз си изям само за мен за малко за до края на епизода. Torture Match. И съм 10 лева. What the fuck, аз съм имал един стак сит. Сами всички ти ще ги засея, какво? Един стак. Не, нещо повече. Ела, лекни ми да слушам епизода. Зи. Така, и това ще бъде за втория епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Абонирайте се за мене в YouTube, жалки негри. И да. В YouTube и в Vbox много изпускате. Да, и да, довиждане.